Предлагам ви една бърза рецепта за много вкусна закуска, богата на белтъчини. 40 грама нарязан на ситно спанак. Смесваме с 2 яйца, кутийка котич сирене, резен червен лук, всичко е нарязано на ситно, няколко обезкостени маслини, томат. Разбъркваме добре, посоляваме на вкус и прехвърляме върху тортила в тавичка заслана с хартия за печене. Печем в загрята на 180 градуса фурна за 15 минути. Ястието поръскваме с кашкавал и запичаме за още 5 минути. И ето я готова, тази вкусна закуска.